Ще бъде вашия коментар за тази среща? Според мен стана много тежък матч. Терена не позволяваше да се играе футбол и мисля, че надиграхме отбора на Равда и тактически, и физически, понеже видяхме, че не може да се играе футбол и използваме всяка грешка на тяхната защита, за да отбележим 4 гола. Доволен съм от всички момчета за старанието. Аз мисля, че те се готвиха много съзнателно в подготвителния период и ето дойдоха и резултатите. Но това е само един матч, който е без значение за нас, тъй като ние нямаме шансове тази година да атакуваме едно от двете места за връщане в Европа. Ще увеляваме отбор, евентуално до година, за да може да имаме така добър отбор, като атакуваме, ако имаме възможност да атакуваме в Европа, вече за да може да се задържим в Европа. Каква е оценка за новите попълнения в сезона? Според мен млади момчета от школата на Нафтекс, на Нефтохимик, наши юноши, които така са пренапрегнати. Мисля, че имат така някакви качества, дано да се доразвият тук в нашия отбор на Нефтохимик. И мисля, че някои от тях ще се развият като футболисти. Какво е положението с Митко Трендафилов? Митко Трендафилов получи удар мисля, че в коляното и в подбедрицата. Мисля, че не е нещо сериозно. Мисля, че не е сериозно травма. Благодаря.